Здравейте, хора! Сега ще ви обясня по най-бързия начин какъв е този клип. Този клип съобщава, че следващия ми клип ще е с предизвикателства, които вие... Не. Въпроси, обърках се. Въпроси, които вие ще ми питате. Така, нека ви обясня бързо как стават нещата. Ще ви го повторя два пъти. Първия начин. Първо, напишете долу в коментарите въпроси, за да мога аз да... задайте въпроси, пък ще направя клип, в който ви отговарям на въпроси. Не предизвикателство. И така. След като ще ми задавате въпроси, можете да зададете въпрос, който винаги сте искали да ме питате. Този клип съобщава този начин и сега аз ще ви го обясня още един път, но много. До коментарите напишете въпроси, също ако задавате въпрос, дайте палец нагоре и толкова нещо. И още нещо. Няма да качвам клип, докато не събера повече от 10 въпроса, така че напишете някакъв въпрос, за да можем да качим клип и да се забавляваме заедно и да ви отговорим на въпросите. Чао, целувки и до скоро! Здравейте, хора! Сега ще ви обясня по най-бързия начин какъв е този клип. Този клип съобщава, че следващия ми клип ще е с предизвикателства, които вие... Не. Въпроси, обърках се. Въпроси, които вие ще ми питате. Така, нека ви обясня бързо как стават нещата. Ще ви го повторя два пъти. Първия начин. Първо, напишете долу в коментарите въпроси, за да мога аз да... задайте въпроси, пък ще направя клип, в който ви отговарям на въпроси. Не предизвикателство. И така. След като ще ми задавате въпроси, можете да зададете въпрос, който винаги сте искали да ме питате. Този клип съобщава този начин и сега аз ще ви го обясня още един път, но много. Долу в коментарите напишете въпроси. Също, ако задавате въпрос, дайте палец нагоре. И толкова беше. Обичкам ви. И още нещо. Няма да качвам клип, докато не събера повече от 10 въпроса, така че напишете някакъв въпрос, за да можем да качим клип и да се забавляваме заедно и да ви отговорим на въпросите. Чао, целувки и до скоро! Здравейте, хора! Сега ще ви обясня по най-бързия начин какъв е този клип. Този клип съобщава, че следващия ми клип ще е с предизвикателства, които вие... Не. Въпроси, обърках се. Въпроси, които вие ще ми питате. Така, нека ви обясня бързо как стават нещата. Ще ви го повторя два пъти. Първия начин. Първо, напишете долу в коментарите въпроси, за да мога аз да... задайте въпроси, пък ще направя клип, в който ви отговарям на въпроси. Не предизвикателство. И така. След като ще ми задавате въпроси, можете да зададете въпрос, който винаги сте искали да ме питате. Този клип съобщава този начин и сега аз ще ви го обясня още един път, но много. Долу в коментарите напишете въпроси. Също, ако задавате въпрос, дайте палец нагоре. И толкова беше. Обичкам ви. И още нещо. Няма да качвам клип, докато не събера повече от 10 въпроса, така че напишете някакъв въпрос, за да можем да качим клип и да се забавляваме заедно и да ви отговорим на въпросите. Чао,
целувки и до скоро! Здравейте, хора! Сега ще ви обясня по най-бързия начин какъв е този клип. Този клип съобщава, че следващия ми клип ще е с предизвикателства, които вие... Не. Въпроси, обърках се. Въпроси, които вие ще ми питате. Така, нека ви обясня бързо как стават нещата. Ще ви го повторя 2 пъти. Първия начин. Първо, напишете долу в коментарите въпроси, за да мога аз да... задайте въпроси, пък ще направя клип, в който ви отговарям на въпроси. Не предизвикателства. И така, след като ще ми задавате въпроси, можете да зададете въпрос, който винаги сте искали да ме питате. Този клип съобщава този начин и сега аз ще ви го обясня още един път, но много. Долу в коментарите напишете въпроси. Също, ако задавате въпрос, дайте палец нагоре. И толкова беше. Обичкам ви. И още нещо. Няма да качвам клип, докато не събера повече от 10 въпроса, така че напишете някакъв въпрос, за да можем да качим клип и да се забавляваме заедно и да ви отговорим на въпросите. Чао, целувки и до скоро!